Антони! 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 Ти скъси ли го, мам? Виж, и тук ще бъркам, за да те снимаме. Скъси ли? Скъси ли си покривката? Много интересно. На парченце я направи. Разкъса пясъчника. Антонче, Антони, ти за първи път ли мамо сядаш на високо столче? На високо столче? Браво. Айде, тише. Сега ще дойде. Сега ще дойде яденето на Антон. Най-голямата порция. Ох! Помислих, че ще падне. Не, мамо. Виж го, виж го. Толкова се радва. Като му правиш физиономия или се радва? Да. Антонче, мамо. Няма да падне. Няма ли да падне? Хе-хе-хе. Айде, усмивка за камерата. Айде, спираме. Айде, кажи чао, чао. Чао, чао. Чао на камерата.